Здравейте, приятели! Аз съм Васил Стоянов от BetaTrader. Това е седмичен обзор за случващото се на Форекс пазара. Започваме с евро-долар на дневна графика. Това, което виждаме, че валутната двойка затваря под долната линия на Болинджер и влиза в нисходящо движение, в ранен етап. Също за почитателите на класическия технически анализ имаме по-нисък връх ето тук и по-ниско дъно, така че това са първите индикации, че има обръщане на пазара. Другото, което съм отбелязал, е, че това важно ниво, за което говорихме в предишните анализи, от 1.18.33 е било няколко пъти подкрепа и през последните дни, петък миналата седмица, се превърна в съпротива за цената. Това е следващия признак от класически технически анализ за смяна на посоката. От тук нататък започва явно корекция при най-тръгната валутна двойка. Имаме няколко важни нива, които да следиме. Първото съм го отбелязал ето тук с нивото 1.16.52. Какво е възможно? Възможно е да стигне до него, понеже от него сме имали няколко пъти така активиране на биковете. Може да видим още едно активиране, лека корекция нагоре, вероятно до това ниво и след това връщане и пробив. Другия вариант е директен спад. Затваряне над средната линия на Болинджер ще ни покаже, че тази корекция била твърде кратка и вероятно ще имаме още един опит за пробив на 1.20, но това за мен е по-малко вероятно. Това, което трябва да отбележа, ако трябва да направя обобщение, е, че валутната двойка е в ранен етап на нисходящо движение. Долар и иена, тук имаме започнало покачване, което за момента губи сила. Има отбелязано важно ниво 111.44. Вероятно може да видим връщане до него. То съвпади с средната линия на Болинджер. Затваряне под него ще покаже, че започва движение надолу и ще остане в някакво по-сложно, така по-широко и сложно хоризонтално движение. За сега валутната двойка остава в покачване. Не се забелязват и така сериозни признаци на дивергенция с MACD хистограм. Паунд долар, тук корекцията, която имаме, се задълбочава. Цената, ако затвори така днес, ще е под средната линия на Боллинджер. Това ще покаже, че това покачване е приключило. Важно ниво, което трябва да следим, е 1.31.47. Имаме предишно активиране на биковете около това ниво, така че то ще представлява интерес. Другото, което трябва да отбележим, е, че се очаква повишение, което заради това повишение започна покачването, повишение на основния лихвен процент в Великобритания през тази година. Според мен спада е заради общото засилване на щатския долар срещу останалите валутни двойки и той се засили през последните дни след коментарите от страна на Фед за така по-агресивно затягане на паричната политика. Австралийски щатски долар, тук също се забелязва засилване на щатския долар, затваряне под долната линия на Болинджер и начало на нисходящо движение. В момента сме на важна зона. Виждаме ето тук и малко по-отгоре имаме нива на подкрепа. Затваряне под тях ще покажа, че нисходящо движение продължава. От така фундаментална гледна точка имаме спрат при златото и желязната руда, така че това може да и засилването на долара съответно могат да породят по-продължително нисходящо движение. Ако от тук обаче забележим, че това ниво не може да бъде пробито и цената започне покачване и затваря една трената линия на Болинджер, ще значи, че влизаме в някаква по-сложна странична корекция. Новозеландски щатски долар, тук цената остава затворена в странично движение. Виждаме, не може да пробие долната линия на Болинджер до сега и съответно да преодолее това важно ниво на подкрепа от 0.7130. Затваряне под него ще покаже, че това нисходящо движение продължава. Ако трябва тогава това стане, може да използваме разширение на Фибоначи да определим някакъв таргет, който идва около ето това ниво от 0.70, кръглото ниво.
US долар, канадски долар, тук започна покачване, имаме затваряне на горната линия на Болинджер, обаче самото покачване не е качествено, имаме само една хубава бича свещ, не е това, което искам да виждам. Въпреки покачването няма да бързам да определя това като начало на възходящо движение, още повече, че Канадска централна банка каза, че може да последват следващи увеличение на следващото увеличение на основния лихвен процент. Това естествено би довело до ново поскъпване на канадския долар. US долар, швейцарски франк. Тук цената става в широк рейндж. Виждаме, че не може да преодолее съпротивата от 0,9747, зоната около 0,9750. Така че няколко опита има направени, те са все още неуспешни. Нямаме обаче силна меча формация, която ни покаже, че това ниво няма да бъде преодоляно и затова виждаме, че днес биковите се активират, може би ще последва нов тест, евентуално затваряне на това ниво и превръщането от съпротива в подкрепа ще покаже, че цената ще продължи възходящо. Виждаме, че при предишните опити има формирани хубави мечи, обръщащи сигнали, които за сега тук липсват. Последно нека да разгледаме какво се случва с златото. Тук за моя изненада очаквам, че ето тук ще намерим подкрепа малко под кръгото ниво от 1300. След като започна покачване, на другия ден се образува мечообръщаща формация, цената затвори под това дъно. Това показва, че нисходящото движение ще продължи. Тук златото започна да поевтинява заради засилването на щатския долар, знаем за взаимовръзката между тях. Нивата, които трябва да следиме, може да ги отбележим кръгото, 61,8 Фибоначи го виждате. Другото важно ниво е малко под текущото дъно, 1267 и последното важно ниво в тази зона идва около кръглото ниво от 1250, то е 1251,76. Това беше краткият анализ на Форекс пазара, надявам се да ви е полезен, надявам се да сте го гледали с интерес, пожелавам ви да търгувате отговорно.